Еми, здравейте, водачите, аз съм Спарко и добре ще обратно в още епизод на Overwatch. Ако не знаете какво е Overwatch, спектейтваме хакери или хора, които са репортнати в CSGO и определяме дали са хакери или не. Не, този човек не се пише да suspect. Това в превод на български е за подозрения. Имате гледаме нашия suspect, как му обебаха майката с МП9-ката и нашия suspect, всъщност топ фрагвър 26-4. Керива стабилно от тима, защото другия тим са горе-долу равни по килове. Репортнали са го леко късничко. Коне... Оу. Окей. Коне поне на края на играта или да я знам. Ако са направили 15 рунда, мога да направя нещо мега лудото. Но като цяло би трябва вече да виждате повече Overwatch епизоди да правят, тъй като са най-лесното нещо, което мога да направя. Окей, са 2 в 3 ситуация, бомбата е планната на АТО. Едно в 3 ситуация, нека ми нали съспект ще ги скара, би трябва да има информация за то. Окей, easy kill, easy life, MP9-ката принципно е супер точна, не е флашната, хубаво. Тук на него му лагва, не на мене. Така. Добре. Се извинявам за лага, защото конвертирам в момента и снимам и това никога не е добра идея, не го правете, освен ако не сте глупак. Ако сте глупак, си го правите. Значи нашия калашник в момента, нашия съспект в момента игра с калашник. Изглежда, че терористите искат да направят някакъв плей към бето, защото са стакнали надолу. Окей, това за първи път виждам някой да смоква стълби на лоуър, така. Радо с първия кил, опенинг кил е важен. То също не е той първ кил, ама... Окей, той си флашва лонгова, чекваме корнери. Тука да, всичко пиче, чекнали? Не, добре. Радо с дабл кил вече и съспект трябва да ги гърби яко в момента, окей. Това стакът не пазите лонга. О, спрямо е добър. Ииии. Валят, просто му е бамайката тука. Предполагам, че печалят е смърф или просто има уникална игра, защото аз съм имал някакви игри, дето съм бил 30 от... не съм бил 31 от 6, де, поне не си спомням. Може съм бил малко повече или нещо такова, ама... Не знам, имал съм и аз такива игри, не мога да се точно закажа. И Фрог всъщност с дабл кила, радо преди да умре фана и той кил, 2 в 4 ситуации тука, гледаме как съспект ще набие много красива глава на Фрог. Флик изстрел, не знам, окей, към Таси мерси, че правиш това, оп, видявам главата, знае къде, просто трябва да се върнат, сори за към Тасита пак. Ролс е абсолютен глупак, едно в две ситуация. Мята на смока, добре, ти тъпи ли са, бе, какво правят в момента? Сигурно това е рунда, в който са го репортнали. Боже. Добре. Съспект с quad kill, само глави, scream style. И е 35 от 6 вече с 7 MVP-та фанат пича. Предполагам, че е смърф. Защото тия пичове не играят толкова добре. Та да им... Нали да предположа някакъв ранки или нещо. Обаче ще... Грубо казано ще кажа, че не съм много висок ранг. Бих казал gold 1. Нещо подобно, а би трябвало то пичага да е Master Guardian или над, защото самата му ротация, самия му спрей контрол, его самото пикване. Той знае как се цъка. О, е това е много тъпо. И не го загубих торнт. Това ми се е случвало. Също наскоро ми се случи, бой беше с АВП. Аз съм можел да оцеля това до него, защото ще я да убия Боби. И да. Последствие аз умрах и Боби губи. Тук се е пуснал един CT и всъщност ще убия ли... Айде бе човек. Това са лесни стреля. Дай, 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 гони, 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 тъп ли си, гони бе! Топи че играе много предпазително. Много дефанзивно тук нещо. Вече трябва да игра дефанзивно, защото... Нали, бомбата е планната. 3 в 3 ситуация, CT-та пуш като CT, мерси към Тасия.
С 5 ги флаша, здраво. То пушка с тег 9-ката като абсолютен глупак. Окей. Пришут. Оу, 6 кръв. Това е напълно възможно в момента за сититата. Само това. Радо трябва да пушне и Раттел създава кила. 15-7. Окей. Нямам, тук мога си чати, затова спира. Важните флашки, координирани флашки, явно ще пушват всичките лонга. Така, имат информация вече, добре. Смока трябва да излезне, его. И флашката излиза. И това е easy sight, easy life, обаче ги гърби. Гърбат ги, Фрог ги гърби яко. С него е Rolls и Фрог всъщност с дабл кил. Кат пада на кат, аха. 2-2 ситуация, съспект е на малко. Той има... Колби! Колби! И на Rolls не му се занимава. Аутоснайпера излиза. Тя пичува, не знам. Съдейки по дигала на алфа, ще предположи, че нямат много пари. Не знам, що ми списа, че Сонар е умрял. Някакъв бък ли или той действително умрял? Вау! Окей, тука мога да се го репортнали стабилно, човек. Едно в пете. Те и сититата нямат много хубав бай. Окей, никога не взи така с граната. Никога и това не го прави. О, окей. Бърсе, бърсе. Оп, чуги тия, добре. Има прекалено много време, мога да си поиграе с тях, да ги смокне, да ги флашне. Добре, добре, тръгва към Б, би трябвало това кат да го чуе. Не, не го чу, окей. Той играе явно с колонки. Така, смоква си тунела, което не знам дали го одобрявам, аз бих смокнал врати или прозорец. Тунела съжинително лесно мога да опазиш. Защото на тунела има един ъгъл, а вратите имат много повече. Окей. Едно в едно го прави. И ако направи пента, явно вече са убедени, че е хакнал. Оп, окей, вече знае къде е, значи онсайт. Просто трябва да изчака бомбата. Мога да се молотов... А, окей, то е молотов на прозорче. Сако е умен. Добре, фейкна. Видя му главата, знае къде е и след малко GG. Йеп. Да, печагата не е хак. Определено няма да го репортвам. Цепише се в главите постоянно. Знае къде си държи мерника и ми се кефи как играе, така че този мина. Даваме му пас. Ще са още едно демо, защото не искам да е чак толкова кратък епизод, така че се връщам след секунда. Така, явно ще си играме още стабилно на Dust 2. И се го репортнали супер рано, вау. Не ми кай, че това е просто супер obvious хакера. Само не ми кай, че е това. И ще го спидна набързо. Поне докато не свърши warm-up, защото в момента нищо не прави на warm-up. Окей. Окей, дай да видим тук. Дай да видим какво прави нашия хак тук. Пистол раунда е първи рунд. Трябва да им килове на всеки един отбор. Другият тим са почти всички с брони. Само един печага си е купил флаш и е инвестирал в 5250-ка. Калф с опенинг кила и това им казва да пушат веднага А. Тафа с USP-то от лонг рейндж. Принципно много рядко се получават такива килове с... Не с USP, с Glock. От лонг рейндж, от Glock е много добър в шорт рейндж. Ето така, оп, окей! Секунда. Върни. Чакай малко. Тука има нещо, дето искам да видя аз.
Не мога. Еми, явно няма го гледаме, пичове. Явно това няма го гледаме. Аз ще го видим. Добре, не ми има. Това ще е много странно. Хм, окей. Той просто ги тапва в главите. Те неговите много бързо ги решат и взимат сайтовете. Ама това е, нали, антия корунда. Всъщност другите са купили, сититата са купили. Окей. Okay. Имат инфо къде е то. И то ще падне. Имаше един момент, който много бързо фликна. Но това се случва на всеки смисъл. Тя е one tap фликове. Са рядки, ама и на мен ми се случва. Така че му давам the benefit of the doubt. Бе с такова е. Поне беше с Фамас. Макар цялото рунта, да. Отива пак към тървищите. Нека да видим. Нека да видим какво става тук са. Той пуша сам бето. Няма информация за мидъл. Ще държи шорта. И ще се надява да фейкне за неговите. И помня ще се надя да е... Значи мисля, че той е лърк плеера. Самия суспект. Оп. Ще го тунелче, просто го тапна. Може би и той е смърф. Просто игра срещу много слаби играчи. Защото просто е така с 2-3 куншумчета си ги убива. Супер лесно те... Той дори застава на едно място. И ги цака. Дадоха му USP. Добре, чеква всичко, чеква агрите. Мъчи се да фана някой шорт, принципно и аз си играл така. Добре. Окей, имат информация. На бето. Боже, тия се стрелят от ненужно дълго време. Ей, най-накрая реши да спрейне. Бе, бомбата е дропната тунели и сега точно момент да пушнат Б. И ето го около. Това е. Абе, битката загуби Спарал. Е, ще падна ли като мене? Не. Причинно, като няма време падна на бомбата, аз просто фърляме така и... Си го броя аз за пант. Окей, си титата форсват, което е странно. Нямат много пари. Да, нямат никакви пари. Трябваше Торн да го кара теко, за да мога какво обаня от другия. Ама, не знам човек. Е интересен ранг. Е спарал. Беше на дришка. Кав беше по-бърз. Окей, имат информация за Vortex. Глава му бие. Флаша излиза, смолка също. Печалата много прецизно играе, много спокойно. Хм. Бе, видя го. Замълчах така, защото много близо беше до това. Оу, Колби. Много близо беше до това, което беше сити да го спрене. Видя го. Флик. Запомнете, че точно не е така, в смисъл, демото не е точно такова, защото това са 32 тика,
в момента, което гледаме. Така че е много по-различно. Било е много по-различно ингейм. Може самите фликове да не са точно фликове, а просто да си движи много бързо мишката. Така че... Окей, флаш отгоре, сититата имат... броя... в тяхна полза, то сега пет сума ще пикне мидала, явно няма се получи. То флаш беше напълно безсмислен. Който го фърли едното сити... Окей, вече са... равни. Има доста време с което да си играят. Минута и 10 секунди. Ма, вече трябва да пушват, защото... Окей, ето го кила, който им трябваше. Вече трябва да пушкат на... Видя се, то пича... първокласен Кениес. Много добро представление. За АВП, Евола, Спарол. Окей, видя го това. Оу. Просто отидете и го убийте, бе, бате. Ей, много мраза така, като се прот да го нацепят от 300 метра и през кашона и си мисля, че реално правят нещо. Не, трима сте, един да го ръшне, другите да го гледат. Или обратното, двама го ръшнат, един да го гледат. Окей. Вече две сети са с това. Вече не са. Ще кажа, че са само пето и двамата, но... Вече не са. Окей, сититата никакви пари. Все пак решават да форсбайнат. И да се про да направят нещо. Едва ли ще направят нещо. Колко време ми остава това демо. Не мога да кажа. Да, не. Остава тук. Оп. Окей. Поне Vortex си взе парите. 101 кил. Молотофа ще излезне, флаша също, бомбата трябва да планта всеки момент. Мисля, че са убедени, че има някой тунел. Макар, че има някой прозорец. Окей. Готин спрей контрол. Това ще е още един рунд за терористите и то печата просто излиза, има инфото. What? Добре, имаше до тук броих 3 срамни моменти. Защото мери му... Нали, хубаво е да е винаги на нивото на главата, ама той през стената някакси фаща главата. Затова не съм сигурен. Зато пичага... Искам да кажа, че е без... Не, той ако е с лол... Принципно... Не, аз не, просто ще кажа, че не е. Това е по... Казвам го това, защото начинът му на стреляне не е толкова... Как да кажа... Тъп. Не е примерно да... Да ги следва със меринка си или нещо такова. Ай, просто това, нали, стреля си хубаво, вижда се, че момчето знае как се играе, така че просто няма да го репортна него. Та! Много добре, че бяхте, пичове, аз съм Аз съм Спарко и ще се видим в следващия епизод на Overwatch, bye!